битката за човека свърши. Точно за това е голямата идея за края на света. Да, края на света на човека наближава. Започва началото на света на изведената от човека божественост. И той нарича човека Бог в развитие. Тук искам да успокоим топката. Не Бог. Бог в развитие. Това буквално ме взривя. Все се чудя, за какво е този свят, нали? Добре сътворил го, направил нещо, създал човека. В същото време всички мастити посветени твърдят, че същността е ума непостижима. И добре, какво ще правим тогава с този ум? Само ще се навеждаме ли тук? Какво ще правим? Виждате, и тук е голямата идея, която е валидна точно с този въпрос, дето ме задахте. Въпросът за човека Бог в развитие. Кой го е поставил? Че Христос го казва, в Салма го пише. Седна Бог сред богове и казваш, богове сте всички, но ще умирате като човеци. Ето го разковничето. Ще умираме като човеци, докато имаме поведение на човеци. Докато имаме реакция на човеци. А поведението на Бог не е претенция. Тотална отговорност. Уважаеми гости на студио Събожници, добре дошли на днешната дискусия, която ще проведем заедно с Тодор Димитров. Той е ученик на Вако Щолев. Така че днес в Кът за култура, книжарница Азбучника, ще направим тази дискусия за що е това съдба и карма. Когато една будност започва да минава възможността и поносимостта, как това нещо се отразява на съдбата? И как въобще работи кармата? Сега първо искам да, така както го е формулирал той, първото, което уточнихме и беше много важно, че кармата всъщност е реакция на човека като мисловност като действие, като поведение. Вижте как е формулирано в индийската култура. Карма в индийската философия е дело, но в същото време е и моление. Затова в мъдростта, в идейния свят на господин Толев говорим за приложна молитвеност. Не за ментална приложност, не за тези схеми на ума, а за приложна молитвеност, която е една директна контактност с причинния свят. Една с хармонизация с енергиите на това, което е неспослена историческа потребност. Някой ще каже, нали, ние употребяваме понятието национален дух. Вече то някаква фикция, някаква смешка ли е? То си е жива реалност. Виждаме, че сме разделени континентално, разделени сме териториално, разделени сме национално и минаваш границите и никой не познава езика оттатък. Това не е ли дело на причинния свят? Не е ли пак един голям ход на това да се създават конфликти, които съпровождат човешката еволюция, потребна на динамиката на това да изявиш божественост? Възхищавал съм се на тези неща, на божествения промисъл. За първ път обаче господин Толев ми ги извади тези неща и ми ги формулира. И точно за това карма означава действие. Виж, казах, че е дело, но в същото време и моление. Жертвоприношението. Какво жертва човека в това моление? Жертва себе си като представа. Себе си като представа. Защото тази динамика да смениш представата си е точно тенденцията на причинния свят в идеята на съдбата. Да смени представата ти и да те доближи до това, което се нарича духовна вълна. Ето Христос. Моисей не кради. Не кради. Ако имаш две рези, дай. Имате ли идея, че това сменя динамиката в причинния свят и въздействията на причинността като съдбовност са абсолютно различни. За един човек, който е в правдата и за един човек, който е несъвременник и живее в света на това, което се нарича духовна вълна на любовта. Учението на Христос. Точно зато и наблюдаваме такива уникални размерици, такова разнобагрие. Цялото многообразие явно е потребно на това, което наричаме духовност, на това, което наричаме божественост, в идеята да със себе съзнава. Като че ли в цялото това битие, което определя белязаната личност, има някакъв път, който търси съдбата, или път, който самата еволюция или кармата обучава, за да тръгне човека в него. Има ли такова нещо? Що е пътя? Между прочим, идеята за пътя е основен в учението. Точно, той зато е наречено път на мъдростта и той даже, вижте, ще ви прочита точно как формулирал той едно. Вижте каква констатация прави той. Странното, казва, е това, когато преглеждах цялата световна литература върху тези два големи закона или принципа, както искате, така ги наричате, че никой не дава место, никой не характеризира това битие на еволюция с реалното присъствие на кундалини.
Някои хора ще кажат, какви са тия кундалини, какво е това нещо? Това е един от големите проблеми библейски. Духовността, вложена в човека, има своята терминологична понятийност, на изток наречена кундалини. И тук е голямото разминаване в оценката на това нещо. В Библията кой казва на Адам да яде от дървото, че няма да умре? Змията. Казва, че била дявола. Дали нещо? Преценките пак не са сбъркани. Христос не казва, бъдете мъдри като змии и незлобиви като гълъби. Ако си върнем памет, че гълъба е Светия Дух, като символ, казва го Сина, не ли се струва, че змията май трябва да има нещо общо с този, дет го наричат първа ипостас? Защо? Вижте какво казва Христос. Вдигнете името ми, както Моисей дигна змията в пустинята. Вижте как липсата на прозрение, точно и за което говорихме преди малко, нанася поражение в представите на хората, които съдбата трябва да лекува. Съдбата и вижте колко прецизирано всичко. Причинният свят не спасли енергия. Това не съм го срещал никъде, това той го обясни. И то си е така. Мисъл, формата, за която всички езотерици говорят, и искам да си дадем сметка, мисъл, формата я облича тази енергия в представа, в отношение, в поведение, в което си искаме. Форма я прави. Несъответствието между вибрацията на духовната вълна, която е зададена като идея, примерно, ако имаш две резида едната, и твоята реакция като човек, това разминаване прави това, което се нарича карма. Затова е действие. И затова, ако е молитвено приложение и е схармонизирана, тя е много финна. И тук в растежа на схармонизацията, както ги нарича Вакло Шторец причинен свят, се постига това, което той нарича направете мъдростта житейска съдба. Тя вече не е човешката реакция, обикновената. То може да ми е казано, но мен не ме интересува тия работи. Всеки носи личната отговорност за личното си битие. Кармата и съдбата идват като един помощник, като някакво лечение, като идея да едно възземане, обаче не толкова като наказание, както се възприема. В никакъв случай наказание, виж колко добре е казано, енергия на еволюцията. Еволюцията, чиято основна задача е да отработи мисловност, изразяваща духовност. Това и всички културни деятели говорят за... Няма място за духовност. Няма отработена мисловност, която няма проблеми с това да дава ход на духовност. И в крайна сметка, къде стои място на духовността в тази голяма идея кармата, прераждане, съдба? Точно голямата идея на духовността седи точно в това, което преди малко стана въпрос и минахме в друга посока. Пътя. Има една иерархия на човешката възможност да понася духовност, която е хилядолетно регламентирана в идеята за духовни вълни. Ми свидетели сме, или най-малко имаме идея за това, че има един свят на сътворението, в който доминират примитивни за нас религии, и то темни. Но нека се дадем сметка, че това религиозно поведение, и ако приемем тезата креационната, вижте, може ли оне, който е изповядвал тотемното да бъде християнин тогава? Може ли да му говорят обичай врага си? Могат ли да му кажат подобни неща, които Христос донася? Добро прави, на който гони и хули. Защото е примитивен в идеята за оцелява и е права в идеята, защото в идеята за себе защита и идея да се самодемонстрира, разработва мисловност. Значи трябва да има поносимост някаква се пак. Точно това е голямото понятие, което се изгражда. Той като вътрешна потреба. Поносимостта е право пропорционална на човешката мисловност, която във възможността е да изявява причина. Тоест кармата идва тогава, когато има поносимост, за да има все пак изграждане. Тя не е унищожителна. Не е кармата. Действието ти си е действие. Съдбата преценя кармата, от нея взема енергия всъщност. Защото той зададе един интересен въпрос. Съдбата автономна ли е? Откъде взема енергия? Да. Кое е храни съдбата? Точно човешката реакция е кармична, която на създадени мисъл форми на действие, на поведение, от които причинният свят много добре прецизира в идеята да ги руши. А той ги руши, създавайки все по-фин усет в човека. Вкарва го в ситуации. Затова нищо случайно, както казват под слънцето. Колко е вярно? Нищо случайно. Но нищо не е организирано така, че да пречи на човека да изпълни свободната си воля. Това е другото. Човека не е детерминиран. Човека има свободна воля, свобода на избор в многообразие даже. Не между ляво и дясно, горе и долу. Всъщност, това, което всичко, което се случва с нас, даже апостолите, гледам тяхната реакция, като ги чета в православната Библия, те разглеждат с един много интересен аспект. Да хвърлим, да напуснем тая телесна хижа. Те говорят за тяло си като за телесна хижа
И аз съм възхитен от градацията в православната култура, когато 14 век, дори при един Максим Изповедник, науката, изкуството и нещата са хубави, защото са полезни, но са наложени и по-добре е било да се отбегнат. За мен тук има едно малко непрозрение. В 14 век ти казват, че удохотвореното тяло е повече дори от помрачената душа. Представете ли си каква градация на една идея? Как се разгръща нещо като познание? И колко трудно е духознанието, ако няма вещината на учител. И точно затова е дарено на държавника привилегия, и отговорност. Затова е тежка. И точно тук е голямата идея на българина и неговото разминаване. Че носи орендата само хана. Тази отговорност се носи хана. И аз съм възхитен, като правят съпоставки за България, че България наистина е нещо уникално, че той е един световната култура, е монотеист много преди евреите. Даваме ли си сметка, когато се поставим българина и тракиеца, безспорно величие исторически, че тракиеца в уникалната си култура все пак е политеист? Имаме ли идея колко време е необходимо енергия да се изхъби, за да стане един човек монотеист? Това са фази в човешкото съзнание, в човешката еволюция, които отново са потреби на причинния свят. От това да се разпиляваш като енергия и да търсиш причината в много богове, да стигнеш до извода, че един и той е в теб и той те чака да пораснеш. Колосални разминания, нали? Като разлики. Този в теб, казвайки така, ми напомня една теза на Вако Штолев, който казва, че е време да бъде изведен Бога от човека и че битката за човека привършва. Това е голямото. Тук искам да го кажа, нали? Тук беше голямото, с което ме спечелим от всяки. Битката за човека свърши. Точно за това е голямата идея за края на света. Да, края на света на човека наближава. Започва началото на света на изведената от човека божественост. И той нарича човека Бог в развитие. Тук искам да успокоим топката. Не Бог. Бог в развитие. Това буквално ме взривя. Все се чури, за какво е този свят, нали? Добре сътворил го, направил нещо, създал човека. В същото време всички мастити посветени твърдят, че същността е ума непостижима. И добре, какво ще правим тогава с този ум? Само ще се навеждаме ли тук? Какво ще правим? Виждате, и тук е голямата идея, която е валидна точно с този въпрос, дето ме задахте. Въпросът за човека Бог в развитие. Кой го е поставил? Че Христос го казва, само го пише. Седна Бог сред богове и казваш, богове сте всички, но ще умирате като човеци. Ето го разковничето. Ще умираме като човеци, докато имаме поведение на човеци. Докато имаме реакция на човеци. А поведението на Бог не е претенция. Тотална отговорност.